Здравейте на всички! Казвам се Иван Иванов. Аз съм от Ямболско, от село Скалица. 10 години живея в Щатите. В момента това видео правя за вас специално за конгреса на БЗНС от град Форт Уърт в щата Тексас. Винаги съм мислил, че бъдещето на България е в земеделието, в туризма, защото ние имаме всички природни дадености, тези два отрасъла в България да се развиват, като земеделие и като туризъм. Дори само чрез тези два отрасъла България може да има много по-добро бъдеще на европейската сцена. За съжаление, през всички тези години хората в България бяха лъгани от комунистите, от други партии, които уж искаха да работят за това българите да живеят по-добре, но след 25 години преход, 24 години, вие сами виждате колко добре живеят българите в България. Най-накрая България има едно много по-добро правителство, отколкото правителство е имало до момента. Правителство с многопартийно участие, това число и на БЗНС. Аз много се радвам, че господин Николай Ненчев е в това управление като представител на Българския земеделски народен съюз, също и като министър на отбраната на България. Аз знае, че той има потенциала и визията да работи за едно по-добро бъдеще на хората в България. Но преди всичко, мисля, че това бъдеще, което всички очакват да дойде, то няма да се случи с работата на само един човек. Ако всички хора по селата в България, защото БЗНС е предимно партия, която е свързана дълбоко с земеделското движение в България, ако всички тези българи застанат в едно и изискват от държавата правата си и свободите си да могат да работят, тяхната продукция да се изнася в Европа и те да получават едно възнаграждение, което може да им определи един достоен живот в България като европейци. Аз много се радвам за това, че България е член на Европейския съюз, че е член на НАТО и смятам, че макар и бавно всичко това да върви напред, смятам, че България е на правилната пътека, приела е правилния курс на движение и че ако следва този курс на движение и ако всички вие се изправите срещу корупцията в България, ако всички вие се изправите срещу онези хора, които не желаят вие да живеете добре, тогава много неща в България ще се подредят и живота в България наистина ще стане много по-добър. Аз вярвам в това. Макар и да съм толкова далеч от България, аз винаги мисля за България и участвам чрез социалните мрежи за това да подкрепям тази крехка демокрация в България, за да може хората все пак да правят правилни избори и да вървят напред. Това е за сега от мене. Поздравявам ви за това, че сте се събрали на този форум. Надявам се всички вие да подкрепите идеите на Българския земеделски съюз, които ще ви бъдат не само идеите, но по-скоро идеите за по-нататъчното развитие на БЗНС в държавата, да подкрепите лидера си
и да му помагате в изграждането на едно свободно демократично общество в България. Благодаря ви и хубав ден!